хора, реших да направя бързо клипче. Отнася се за влогърката Кремена Атанасова. Ако гледаш това видео, специално за теб го правя, както ти направи специално за моето видео. Абсолютно всичките ти твои видеа са били хейтнати от Елина Крумова. Елина, ако гледаш това мое видео, Елина Крумова, ако гледаш това видео, защо толкова хейтиш? Сега тя се е намесила. Какво да направи момичето, като не иска, че ме е защитило? Какво да направи момичето? Кажи ми. И той ли да ме хейти? Кажи ми. И ти си почнал да пишеш някакви хейт коментари. Това не е никак приятно, знаеш ли го това? Ама въобще не е приятно. Ако някой теб те хейти, просто ще ти е приятно ли? Кажи ми, напиши ми долу в коментарите. Ще ти е приятно ли някой да те хейти? Ние си губиме времето само, ние влогърките. Губим си времето. Ние просто се стараем се. А вие какво правите, хейтерите? Старанието ни отива на вятъра. Просто разберете, това не е живота. Това е истинския живот. Не е някой друг живот, в който да правите каквото си искате и това е. Това просто не е живот. Само да пишете лоши коментари. Ето, аз от колко месеца вече снимам и не съм видяла под едно видео поне да имам 10 добри коментара. Не, трябва все да съм била хейтана. Просто това не е нормално. Аз се старая още от първото ми видео какво да направя за вас повече. Ето, казвам ви. И Кремена Атанасова. Какво да направя? Кажете ми. Ние се стараеме за вас. А вие какво правите? Хейтите ни. Просто Елена Крумова, кажи ми, защо така не хейтиш? Като не ми харесваш видеята, просто ти иди и си заби главата. Или просто не ни гледай. Все ми едно. Само не ни гледай и не дей да не хейтиш. Прави каквото искаш, но не дей да хейтиш хората. Като не ти харесва, отиди, напусни канала ни. Гледай нещо по-интересно. Като Стани Стефи, ако и тя ги хейтиш. Ако хейтиш и Хлапа Бум. Ако хейтиш и Гери Никол дори. Някои хора имат различно мнение. Да, вярно е. Изразявайте си мненията. Но не тук, в коментарите. Задръжте си мнението. Не ни интересува мнението ви. Като имате лошо мнение, задръжте си го. Като имате добро намерение да гледате тези клипове, просто интересно ли ви е? Ако не ви е интересно, просто не гледайте. Не